От сутринта пред този мобилен кабинет за имунизации непрекъснато прииждат хора, за да се вакцинират. Най-малко три пъти повече от досега дните. Най-вероятно мерките, които се наложиха, изискването за зелен сертификат, ще накара хората да се вакцинират. За да започне работа днес, доктор Лазарова също е показала зелен сертификат, че е вакцинирана, подобно на всички медици и персонал в областната болница. В болницата около 35% са вакцинирани. Както знаете, много хора са го преболедували и на 90% имат антитела. Имате ли случаи, при които знаете, че ваши колеги са преболедували, имат антитела, но нямат зелен сертификат, защото не са в системата и сега трябва да се тестват на 48 часа? Определено има такива случаи. Това е така и за цялата страна. Бързите тестове на медицинския персонал ще се заплащат от лечебното заведение. Не така обаче е с останалите хора. Вероника е сервитьорка, която заради новите мерки вече смята да напусне работа. Ми ще си взема надника от шефа и ще си дам парите за антигенния тест. А кога така? И ми само днеска. Повече няма да се опитвам. Просто няма смисъл. То магиосен круг няма смисъл да продължава. И няма да работиш сервитьор? Няма да работи сервитьор. Защо не се вакцинира? Не искам да се вакцинирам. Няма никаква гаранция за ваксината. А защо не си сложите ваксина да е по-лесно? Защото не искам. Тогава всеки ден през 48? 48 часа антигенен. А не струва ли скъпо? Не ми. Скъпо, не скъпо, няма как. Колко ще ви струва? Не ми 30 лева. Тази лаборатория казва, че наплива за бързи тестове днес е голям. Доста повече. Подозирате ли, че за да може хората да отидат? Да, най-вероятно. Дали ресторанти и хотели ще останат без персонал заради новите COVID мерки, ще ви покажем в следващите ни емисии.